Здравейте хора и добре дошли в днешното видео, което ще ви покажа как да направите BMW логото BMW M5 Competition логото. Аз съм се направил BMW M5CS, но нищо, коригираме. Така. Между другото, пишете в коментарите, кой има новия апдейт на паркинг. Аз го имам. Но караваната може да се позволя, защото е супер скъпа. Може да не същи цветката малко. Така. Брутално. Как да го оставим? Добре. Как го оставим? Тук съм си направил PC словото, обаче сега ще коригираме това. Това не го правете така, защото съжалявате, просто аз Оп. Но сега ще кажем нали как да направим. Не е нужно да се стараете много. Опа! Опа! Е последни. Цветовете не са много еднакви, но нищо. Окей, ако сте направили само Competition M5 на логото, в плюс малко ще се видим. Айде после. Така хора, направим. Сега направите черно. Бяло.
Оставете, че играта ми използва много. Между другото съм се записал на бокс. Това ще стане на 30 години, защото така тръгва. Чакай да стане това дете, така и аз съм далеч съм стигнал. Ти няма да стигне за пари, нямаш много пари сега точно да платиш. Можем да пиш след 10. Каквото си имам, понеже нямам мишински пари, но ще ми продадат. Ама не може да мислиш много пъти. Все някой трябва да е виновен. Все трябва да става. Все така мислиш за това. Такова си мисля. Ти ли това си Ама вие сте ме направили мене такъв капанар, които съм сега. Вие сте ме направили такъв букут, какво ли ще строи за това. Не е малко да ме закути мене. Бели към ми река. Капанар съм бил идеален. Такъв сумер. Идеален. Не е малко да бъдем така. Бели към. Славата. Он не може. Никой не ми казва какво да прави, всеки какво ти иска да прави. Не съм ти това не каже няма да става. Значи иска ли се да се отив, как да се съобразявам аз него, как се съобразявам с всички. Аз се съобразявам с него. Аз съм обещал много като мен те ще учи с трениране. Много там няма да се ходиш и той няма да се плаши и не е. Тук пишете 5-3. И какво става? Нормално ходи да се гледа за което, какво пречи да ходи да се гледа? Жената ми държи 15 дена. Какво правим тогава? Ако ми каже, болека, те трябва да видиш 15 дена. Значи аз съм в този ден, те го не знам от мен. Чекай става, много другите години, много тефери, може да има. Он още наричат, он още добър. Ами това е много си ходи да е един бъден. Мисля, тук ти ходи да плати, да ти куби. Да няма плати, да ми дава никой да го плати. За това
Така може да направите BMW M5 Competition Не, този ти ще запознава се. Това беше от моето чак. Да, пак ти